Скъпи абитуриенти, ученици, уважаеми колеги, родители, дами и господа, на нашето тържество, на изпращането на Випуск 2016 година. Искам от все сърце да ви поздравя, скъпи абитуриенти, по случай вашето изпращане. Да благодаря за правилния избор, който направихте преди 5 години. Да благодаря също така на вашите родители за този избор. И днес наистина един много вълнуващ, тържествен ден, макар и малко тъжен. Днес и мелодията на училищния звънец може би за вас ще звучи по-особено, защото е за последен път. От утре започва ново начало, нов живот. И надявам се, вие вече мъдри, големи, с натрупани опит, знания, ще се справите и ще вземете правилните решения. Надявам се, че в един момент, когато живота не само ще ви дава, а ще изисква, вие ще използвате тези знания. И все пак да спра, защото училището не е само уроци. Аз смятам, че може би вашите неща от живота научихте тук. Постигнахте радостта от победите, първата любов, може би първото разочарование, верността на приятелството. Така че ви пожелавам да съхраните най-ярките, най-светлите, най-хубавите спомени за вашите приятели, учители, за училището. Предстои